А всъщност то не е... Готиното на септемврийското въстание е това, че не е било... Въпреки, че тогава анархизма си е бил... Бил си е влиятелно движение, т.е. вече са ги гонали, те са застрашавали. Щом са ги гонали, са застрашавали някого, значи е било. Да, било влиятелно, да. Да, обаче септемврийското въстание всъщност не е толкова под влияние нито на анархисти, нито на някоя конкретна партия. За това, колкото и да твърдят, доколкото знам аз хората, че комунистическата партия организира въстанието, до голяма степен не е така. Официално въстанието е обявено от комунистическата партия. Докъде се ограничава всъщност влиянието на комунистическата партия и участието на работниците и заселените? Организаторите, несъмнено, нали, на въстанието, са партийните организации по места. И това мисля, че е достатъчно добре документирано. В смисъл, комунистическата партия спуска нареждане и отделните организации, комунистическите по места, нали, решават да изпълнят или да не изпълнят нареждането. Добре, значи... Дайте тогава да започнем от начало. Да. От сътворението на света. Не, от света. Само от първата световна война ще започнем. Nous sommes les persécutés de tous les temps et de toutes les guerres. Toujours nous fûmes exploités par les tyrans et leurs cerbères. Когато се дигат на въстание, нали, това е което е важното, всъщност всичките тия, т.е. не всичките, но една голяма част от хората, които имат желание да съпротива, включително и членовете на бизнеса, включително и привържениците на анархизма, нали, също се дигат с тях. Нали, то не е... по него време въстанието е било много далеч от това да дойде БКП на власт. Той е било по-скоро реакция на реакцията, която се е надигнала по-рано. И, нали, по някакъв начин за мен е било много автентично нещо. В смисъл, самото избухване на народния бунт. Нали. Има, примерно, анархистите имат две критики, нали, към въстанието. Едната е, че анархистите в София са имали предложения, буквално са отишли при ЦК-то или там при военната, те не са имали военна организация по него време, но при организаторите на въстанието в София, които са видели, че няма да се случи въстание в София, просто защото нямат достатъчно добра организация, нали? Смисъл, не могат да овладеят града. Тогава нашите са отишли при тях и са казали, добре, дайте ще направим, ще овладеем 10 места в града, къде ще влязат някакви хора и ще имитират дейност. Един вид, нали? Те знаят, че нямат силата, нали, да излязат и да превземат града, но ако тук има няколко окупирани сгради, нали, където някакви хора седят въоръжени, просто армията не може да тръгне да отиде горе към Монтана, то тогава се е казал Фердинанд, нали, където е било, нали, най-значимата част в Остане. Ще симулират. Да, нали, просто ще останат тук и тогава тия от... Практика ще ангажират част от... От силите. Да, обаче тогава от комунистите, нали, са казали, а не, т.е. не от комунистите, от БКП имам предвид, са казали, не, това е тук, нали, авантюризъм, ние на авантюризъм не си играем, ние чакаме решение, нали, от другарите Георги Димитров, Васил Коларов, град Фердинанд, нали, смисъл там, нали, те ще решат. Сега, ако питате ме предвид някакси наблюденията, които имам от историята, по-скоро на тия хора, просто им се е слагал главата в трубата, защото този тип акция, нали, ти да отидеш в да окупираш една сграда с двама души, още дето чакаш да дойде, че те застрелят, нали, по един или друг начин. Да. Там който влезе, няма да излезе, то е било ясно. И докато нашите поне на думи, нали, са били готови на такова нещо, те улити глави обикновено са при нас, нали, смисъл, при тях по-трудно ходят. Просто хората там са били по-малко луди, нали, не са били навити на тая работа. И са оправдали, стои, нали, че няма нареждане от високата порта, той не е високата порта, не им казал там, нали, от централното ръководство. Другото, което приема нашите ги обвиняват, че БКП е изсипал 10 милиона лева за някаква сграда, нали, като са дигнали хората, са нямали оръжие, нали, смисъл... За какво? В смисъл, че не са дали парите, смисъл, за оръжие, да, нали, за преди, в смисъл, че преди въстанието БКП са имали 10 милиона лева, което за ония години са много пари, да. Сигурно са 100 милиона на сегашните пари, може би и повече. И вместо да ги налият, нали, в нещо по-смислено, нали, деца и къде да имат хората оръжие,
са ги наляли в някаква тяхна си сграда. Тоест, доколкото аз четах поне... Класика. Нашите, еми, вися, те в край край ще са имали намерение да управляват. Те виждат как гласовете на бизнес се падат надолу, а гласовете на тяхната партия отиват нагоре. На следващите избори не са знае кой ще ги спечели, нали? Всъщност се оказало, че се е знаел, защото на следващите избори нито бизнес, нито БКП спечели кой знае колко гласове, нали? Новата власт се е погрижила, просто изобщо тия господаватели не могат прочетете още при Алеко 30 години по-рано, как, нали, неправилните господаватели изобщо не стигат до урните. Нали? Просто има начин за това. Там Данко Харсъзна, или по него време вече са били хората там на ВМРО, примерно е играло много такава роля. Но мисълта ми беше, че в анархистите вестници от него време, нали, критиката не е, нали, защо са вдигнали въстание. Нали? Критиката е по-скоро за това, че не са го направили както трябва. Но те анархистите, ако не критикуват нещо, какви са изобщо? Е, има ли си право? За конкретните неща са имали право? Са, дигаш въстание, пък да не снабдиш оръжие. Предположение, че имаш парите. А и сега тя... Определяш дата, ама не даваш пари. Предположение, че ги имаш. Не, то вече сте говорили, когато определя дата, тя дата малко или много е предрешена. Нали? Той трябва по... Примерно те обвиняват поне така, ако седнеш да четеш на Wikipedia. Примерно те едва ли не обясняват, че въстанието е направено по нареждане на Коминтерна. Хубаво обаче Коминтерна, който реално разполага с оръжие, защото едната му централа е в Москва, нали? Реално те имат купища оръжие там, на деца, като он един са воювали. Взема решение за изпращане на оръжие на 25 септември, нали, 2-3 дена преди всичко тотално да приключи в България. Смисъл, явно не е, нали, оттам организирано да пращат оръжие, защото ако беше организирано, ще са го пратили един месец по-рано. Аз за мен, нали, тия грешки до голяма степен са плод на ситуацията. Но това не е толкова важно. По-важното е, че въстанието е изразител на някакви настроения сред народа, които са по някакъв начин революционни. Нали, не казвам, че непременно е щял да доведе до някаква революция. Напротив, майки преди какво представлява БКП, нали, кой представлява по него време, вероятно би се случило, нали, ако изобщо беше възможно да се случи нещо, нали, по-различно, би се случило нещо подобно на това, което случва в Съветския съюз. Включително и по отношение на анархистите, вероятно щяха да ги изчистят. Но самия народ отдолу, който го е подкрепил въстанието, той е имал така революционни нагласи. И може би по-показателното за това е последствията след въстанието и целият терор, нали, на който е подложен този народ. Реално въстанието остава в изкуството българското и в културата, нали, с произведения като Септември на Гео Милев и Хорона на Антон Страшимиров. И там е безвъпросно, нали, какво е било отношението на властта към, даже не към въстаналите, а към народа си като цяло. Нали, ако вземеш предам това пословутия израз на Антон Страшимиров, че клаха народа като турчин не го е клал, нали, то по някакъв начин обобщава, нали, отношението на властта. То е реално една част от българското общество е заробила, но буквално това е израза, нали? Е заробила друга част. И това е отношението, с което остава това въстание в историята. Това е показателно за това, че другата част се е чувствала заробена и се опитала да направи нещо. Нали? И това е нещо, което заслужава да отбележим. Всъщност можеш да видиш в момента как робството под формата на аз ще се продам на този, нали, за да не се продам на по-големия буклук. Това пак е някаква форма на българина, заробил българин. То не е само на българин. Да, като цяло на... В принцип, виж, самото общество, в което живеем, предполага, ти да се изхранваш, като се продаваш на някой. Реално е така. Сега верно не се продаваш задника, продаваш си ръцете и мозъка, нали? Не е само. Ние сме свикнали да се продаваме. Някакси това не напритесняно. Като се продаваме, поне да се продаваме, нали, на българ. Мисълта ми е, че това с робството от брат на брата е доста актуална тема. Не сме тръгнали на въстание за сега, но... Идете да не се продаваме. Можем ли? И явно не можем, защото се търсим да се продадем на някой българин, нали? Поне по-голямата част от нас.
това е за въстанието. Много неща още мога да се кажа, аз просто не съм подготвен. Или по-точно не съм добре подготвен. Но според мен има с какво да се гордим покрай него и за съжаление има и с какво да... за какво да тъгуваме, защото наистина е било бърто убийство.